И така, Minecraft Pocket Edition, най-различен ми сървър, който всъщност е до Ето Minecraft, виждате името. Още оцеляване. И тук съм умрял. Нищо, защото... Диди, той са скина на Shadow Hex, най-простия скин. За мен. Ако мога да държиш... На някаква Ако мога да държиш по-удачно. Държа. Сега ще покажа често. Да, само трудни неща, диаманти. Аз имам повече. Защото ти идва. Как лъжеш, мазно? Мазник такъв. Нали, като тебе. Тук ще спа. Аре, стига се Добре, не си лигави. лигазни. Просто покажем, че спиш. Ето, офицарника му си покажи, ма. Фък. Какво? Лагва. Аз съм телепортатор. Една минута. Овчарник. Хоп. Тук лова риба. Ама някакъв крипър ме щупи от табелката и вижте какво имам в честа. Една риба, една въдица, която я хванах с другата въдица. Тук ме бамбуковата ферма. Фермата. Ето бамбукова ферма. Стати. Фъклак. Да. Там не знам си колко. Чакай, не мога да видя, не мога да засеча. 20... Ето ми е градинката. 20 секунди. Лад, тук ме беше убила, но съм. Ето градинката ми, вижте я. Тук е с картофи най-много. Само даваш информация за сървъра ти. Само 2 картофи. минути. Повечето картофи градината. 5. Ето е готово, стига. Клипа свършва. Ето сега. Ето чак, пай.